един обяд си говорихме с колегите за целите си и как искаме да се развиваме. И стигнахме до извода, че всички имаме горе-долу еднакви цели и искаме да се развиваме в една посока. И стигна до това, че си казахме им, що не си помагаме, се развиваме заедно. В групата сме като една група приятели, които споделят познания и помагат един на друг да се развиват по различен от обичайния начин. Това, което ми харесва, е, че се получават много интересни дискусии, защото човек, колкото и да си мисли, че разбира от нещо, няма как да знае, докато не се опита да го обясни на друг човек. И така в тези срещи си допълваме знанията.